Традициите в производството на малини у нас се възраждат и затова през последните години активно работи Националната асоциация на малинопроизводителите. Интересен е фактът, че за разлика от близкото минало, когато център в производството на малини са били районите на Троян и Ловеч, сега има отлични условия за отглеждане на културата по-на север, в Лозница и Попово. Причините за този естествен преход са няколко, като първата от тях е наличието на достатъчно работна ръка. Второ, почвените климатичните условия тук са изключително добри за есенните сортове малини. И трето, огромните площи, които са обезпечени с напояване. В планинските райони на този етап се чувства голям недостиг на вода, особено в последните години. А едно индустриално производство на малини или каквито и да е плодове и зеленчуци, без вода е немислимо или няма да е конкурентно способно. Полетата с малини на 95% се поливат с капково напояване, като голям плюс за това е близостта на язовир Бели Лом и сравнително запазената хидромелиоративна структура. Това, което се прави, от тази година има заповед на министъра. До миналата година цената, която беше на първо стъпало, беше 47 стотинки. От тази година са заповед 7 стотинки, което в пъти по-ниска цена и което е една много голяма перспектива относно и за развитието от тук нататък на този сектор. По-големите производители, които отглеждат малини за индустриалното производство в община Лозница са над 15. Фермерите са оптимисти за реколтата тази година. За разлика от миналата година, заложбата на плодни пъпки и показаните резултати на досега са в пъти по-добри. Така че се надяваме на една добра реколта и свързана с една добра цена на продукцията. 90% от българските малини са за износ към Западна Европа, предимно в замразено състояние. Оказва се, че цената пряко зависи от реколтата в Сърбия, която тази година е слаба и обославя добри изкупни цени на българската продукция. Значи цените са на територията на страната са в така доста големи граници, в рамките от 3,60 до 4 лева, 4,50 има в някои случаи се продават, дори и на 5 лева за пресния пазар. Шакир Исмаилов от Лозница отглежда 53 декара малини от летните сортове Виламет и Микер и късните Херитич и Люлин. Продава продукцията на хладилното предприятие в Лозница и на този етап отчита добра кампания. Ами от две седмици, откакто сме започнали, за сега добре върви брането, времето е хубаво. Ами за добавите между 800 кг очаквам. За активния сезон Шакир найма работници от близките села, а от кмета научаваме, че в този бранш той вижда добра перспектива за трудова заетост на хората в района. Активният сезон на бране. В рамките на общината са ангажирани около 450-500 човека на ден. Асоциацията на малинопроизводителите, в която членуват 2/3 от най-големите малинопроизводители в страната, заедно с кмета на Лозница активно работи за превръщането на Лозница в център на малинопроизводството. И Лозница се очертава като единствения център в България, в който на едно място са концентрирани толкова много различни сортове, ноу-хау, технологии. Даже и в момента в багажника на пикапа докарвам два нови сорта от Швейцария, които ще бъдат внедрени и изпитани, и то само единствено в Лозница. Без внедряване на иновации, нови сортове и технологии при отглеждането на малини няма как да бъдем конкурентно способни, категорични са производителите. Те очакват да получат и подкрепа в лицето на държавата, като се одобрят проектите им по мярката за инвестиции в стопанствата, въпреки ограничения бюджет. Смятаме, че почти всички, които са кандидатствали от сектора малинопроизводство със своите проекти, ще успеят да се класират и да бъдат одобрени. И смятаме това за изключително важно, защото явно е назрял момента да се направи така бум в
тази насока, защото без техника трудно се прави ефективно производство, независимо дали е зърно производство и зеленчуко производство и така нататък. Това лято с държавна помощ в размер на 15 000 лева, отпуснати от Държавен фонд Земеделие, Асоциацията на малинопроизводителите ще организира национално изложение на малината и ягодоплодните, фестивал Лозница, което ще се проведе в края на месец юли.